малки чудовища. Обединете се! Пътешествието продължава. The Born This Way Ball с участието на Lady Gaga. 14 август. Национален стадион Васил Левски. Lady Gaga в чисто ново шоу, което само тя може да създаде. Специални гости The Darkness и Lady Starlight. Билети, касите на Ticket Pro и неговите партньори и онлайн на ticketpro.bg.